Археонавене. Край село Багра в източните Родопи е открита нова пещера Отроба, вероятно светилище на великата богиня майка, но и календарно приспособление. Съвсем наскоро откривателят Мухарем Али Осман съобщи за обекта в няколко последователни поста във Фейсбук. Той лично е замерил с Гайгеров брояч лека радиация във вътрешността на обекта. Дали това е просто природен феномен или нещо повече? Отговорът на въпроса е очевиден. Помещението е обработено от човешка ръка още някога в далечната праистория на българските земи. Предполага се, че в тези култови места древните са извършвали посветителски ритуали, свързани с слънцето и безсмъртието на духа, но и използването им като календарни структури е безспорно. Амбицията на Мухарем Али Осман е да почисти пътеката до пещерата и със свои съмишленици да сглоби подходящо съоръжение, което да подпомогне за по-удобния и бърз достъп до мястото, което сега е трудно достъпно. Вече са известни над 20 пещери Отроби в Родопите, а броят им продължава да расте. От изток на запад, Родопа планина е истински природен храм. А колко още тайни крие, предстои да разберем. Археонавене.